и ще ме доведеш до крайност да направим неща, които няма да бъдеш хепи с тях. Ако сам не ми върне парите, ще ти щупат главата от боли. Запиши си го много хубаво това нещо. Допуснах най-сериозната грешка, която съм правил от години насам с цел да помогна на хора от България и на такива от Индия. Но имам реален план за действие, как да оправя нещата. Създадох канала от нула до успех на Академията с цел да образуваме едно голямо общество, което да върви заедно. Целта на канала бе също така да образува хората, които искат да стартират свой собствен онлайн бизнес. Общество, което да има сходни интереси, но нещата не винаги се случват по начина, по който ги планираме първоначално. Не винаги се случват по правилния начин. Големите магазини в Amazon правят над $100,000 месечен оборот. Има и такива, които правят милиони долари и тяхната печалба е средно 15%. Това звучи много примамливо, но ако гледате видеото до края, ще разберете защо спирам да помагам на хора от България да продават на дропшипинг принципа в Amazon по начина, по който го правех до момента. Откакто създадох видеята за Amazon, които показвам в този канал и в английския канал, как работи самата услуга, която предлагам сам, тая работа остава скрита, която хората в Индия правят. Аз реално виждам, защото получавам копия на всеки имейл от клиент, получавам копия на всеки отговор към имейл на клиент и си е доста занимавка и така прави впечатление, доста бързо отговарят хората в Индия, дори и да е в 3 сутринта. Аз като събудя и виждам, че имаме запитване от клиента в 3 сутринта и до 4 вече има отговорен. Въпросът е колко дълго ще продължи, дали няма да те съспеднат. Ето ти видя, че имаше един фидбек, в който пишеше Walmart и благодарение на това, че ти си с добър английски език, обади се и говори с тях и оправи нещата. В тези видеа не става ясно, че услугата е насам, защото говоря в множествено число. Истината е, че имам офис в Индия, който има служители и част от тях работят директно за мен, като техен главен ръководител и менеджер е човекът, който преди години започна работа с мен от Индия. Аз бях в България, тук имах офис и всички хора, които идват от България, са негови клиенти, на които аз вземам депозит, който е като гарант за това, че ще му платят. Защото няколко пъти се случи хора от България, използвайки услугата, когато дойде момента да си плащат, да не изпратят пари насам. От своя страна, той работи с филфилм центрове, които са трети страни и ние плащаме на тях за поръчките, защото не е възможно да покриеш хиляди поръчки на ден без да работиш с трети лица и с трети услуги. Услугата работеше добре повече от година и наистина до началото на месец май тя бе доста стабилна. Писаха ми стотици хора и се включиха десетки към тази услуга, която сам предлага, която използвам и аз като клиент. Тогава доставчикът SamScoop започна да затваря акаунти и да не обслужва поръчките, които пускат хората от филм центъра. В същото време 3 от най-новите клиенти от България започнаха да ме търсят по няколко пъти на ден и само за 2 седмици имах над 40 часа разговори с тези 3 клиента. Слушай много внимателно, ако не ви ги върнеш, ще ви ги върнеш ти стената на това да те щупат от бой. Запиши си го много хубаво това нещо. До миналия месец всичко бе наред на 100%. И в момента всички магазини, с изключение на тези 3 клиенти, работят доста добре и някои от моите магазини също имат проблеми, но с тях ще се оправя в бъдеще. Но аз се отказвам. Защото първо искам да ви покажа един от последните разговори с Сам. Says that he paid 2000 extra. Correct. And you start checking everything one by one. Yes, I am checking. My team is checking. Then we need to check with some fulfillment center because the money goes to the fulfillment center. This money not come to me. I know. The problem with maybe the supplier will refund him. I didn't receive the money, but I already refund him because he was thinking that I cheat him. Don't have any experience in our service before.
with the dropshipping is with your service. I'm sorry, I never say our service again. They are in Bulgaria. I don't want anybody to be rude with me here. I don't want to have problems. I don't think that anybody will be rude for $1,000. But listen to me carefully. This is a problem for me. I already learned my lesson. You are my service for me. You are service for the new clients, but you are the service for the clients. Because these people says we don't trust of the service that some use, because this is third-party service, we trust on you. So now you will cover the money. It's like with the Amazon account that I still didn't receive any money, but already have the money that he paid in his pocket because I cover them. But new clients, before they starting, I will explain them if they are from Bulgaria. This is a service of Sam. I work with Sam. He has people that edit videos, do copywriting, etc. in the office. It's part in the office that I have there. But Amazon automation service is provided by Mangisoft, not my company. So at the end, if somebody come and use your service, will not call me and will say you're responsible because some stop canceled the orders. This is what I want. I don't want something impossible. I just want to refund these guys and to stop working with them. I also don't want to continue because this is really like affecting on other clients also. Какво се случва в такава ситуация? Ами след като имаш недоволен клиент, трябва да му помогнеш. Но какво правим, ако клиентът използва услугата от другия край на света и всъщност мисли, че аз съм гарант, аз съм гаранционен фонд? Правило номер 1 в бизнеса е да си честен и клиентите да са доволни. Това видео ще бъде много полезно за всички вас, които правите бизнес. И онези от вас, които искат да стартират тепърва бизнес, който е онлайн и особено такъв, свързан с дропшипинга. Работя с Сам от 8 години. Никога не ме е подвеждал, но се случиха неща, които ме накараха да се замисля всъщност по някои въпроси и най-важният от тях дали да не спра да правя видеа на български език. Със сигурност ще спра да свързвам с Сам хората, които имат желание да работят по досегашния начин и го заявявам твърдо. Има алтернатива и ще ви я дам по-късно в това видео. Имах доста труден месец и понеже аз съм лицето на този канал, искам да ви кажа какво ще се случи и как ще се променят нещата от тук нататък. Както много от вас знаят, предлагам услуга, която предоставя на клиентите Amazon Automation Service. Всички вече знаят как се отнасят с мен, ако нещата се объркат. Разбира се, ако нещата вървят чудесно, никой не ме търси за нищо. Казвайки предлагам, всъщност се оплитам, защото услугата е на офиса на Сам, не на хората, които работят за мен. И аз съм също толкова клиент, колкото и моите клиенти. Аз по-скоро споделям за нея. Това е една услуга, която използват десетки хора от България и стотици от чужбина. Но защо му помагаш, Цецо? Ами защото ако вие си мислите, че хората в България живеят зле, нека ви покажа как живеят родителите му. Само за една година 3 пъти имаше наводнения и къщата 3 пъти бе съборена до основи. Помагал съм му повече, отколкото съм помагал общо на цялата си рода в България. Не защото не обичам семейството си, а защото всъщност смятам, че никой покрай мен в България няма такава крещяща нужда от помощ. Никой в България не живее толкова зле, колкото живеят хората в някои региони по света. Нека се върнем на темата. Тоест, той взема пари само и единствено, ако направи така, че клиентът да спечели пари. И това е така от началото на услугата до ден днешен. Но последния месец имаше доста проблеми и разбрах в какво съм се забъркал, предлагайки тази услуга на трети лица. Някои от тях досега не са виждали дропшипинг. Клиентите, които имат здрави акаунти в Amazon и нямат проблеми, използвайки тази услуга от самото начало, дори не са се обаждали. Клиентите, които имат проблеми, започнаха да се обаждат и буквално да валят заплахи. Това може би от нашия менталитет, а може би
аз не съм направил нещата така, че да не се чувстват подведени. Помагайки на хората, които не разбират от този бизнес или на тези, които имат различни очаквания, влязох в ситуация, която не ми харесва. Но нали вземам пари, ще кажете вие. Ами сега ще ви разкажа всъщност точно колко пари печеля. Сам ми дава 10% от неговата нетна печалба. Тоест, ако за миналия месец той е взел комисионни на стойност $20 000 и има разходи за заплати на стойност $15 000, то той има печалба $5 000 и на мен ми плаща $500. Вие бихте ли търпяли такива заплахи и обиди и бихте ли поели толкова сериозна отговорност за $15 на ден? Това, разбира се, е просто ориентировъчна сума. До сега се чувствах добре, защото помагах на хора от България да работят в бизнес, който не се налага да разбират. А сам се чувстваше добре, защото печели пари и успява да спести за неговата мечта. Той си мечтае да има само едно – свой собствен дом, който не се наводнява няколко пъти в годината. Един хубав и разработен Amazon акаунт печели доста големи суми. Големите магазини правят оборот от милиони долари на година и печалбата средно е около 15%. И за всички, които си мислят, че дропшипинга е лесен, ще спомена за 10 от най-често срещаните проблеми в този бизнес, въпреки че подчертавам, те са ужасно много и това са само 10 от тях. Първият и най-често срещан проблем е да изпратите пари към офис и той да изчезне с тях. Не се е случвало в моя случай, но винаги има първи път и човек много често си го мисли, когато изпраща големи суми на другия край на света. Подчертавам, че не съм гарант и не мога да кажа дали това няма да се случи някой ден и с услугата, която сам предлага. Това е third party сервис, услуга от трето лице, което е извън Европейския съюз. Бизнес без риск не съществува. Да ви затворят Amazon акаунта с парите и да ги върнат след 90 дни или изобщо да не ги върнат. Да ви затворят банковата сметка и да не ви дадат обяснение какво се е случило. Говоря за Wise, Pioneer, Mercury, всички банки, които използваме. Клиентите да покажат някакъв измислен документ, че стоката не е пристигнала или да пишат на Amazon и да си вземат парите от вас. Да ви оставят негативни ревюта. Обслужващият персонал да пусне грешна поръчка и вместо вода да изпрати котяшка храна в бързината. Персоналът да ни обслужи вашите поръчки на време. Да не отговорите на съобщенията, които получавате в магазина си на време. Куриерът да открадне пратката още от самото начало, когато тя тръгва логистично към клиента. Или човека от склада да открадне поръчката. Но Цецо, как стават тези кражби? Всеки, който продава, знае за какво говоря. Пишете на Amazon и автоматично се включва A to Z policy и си вземате парите обратно, ако сте клиент, а продавача плаща за това. В склада могат да объркат пратката, да затворят акаунта на офиса, който прави самите поръчки и да не могат да тръгнат към клиентите. Да ви затворят акаунта с поръчките без да ги обслужат от самия доставчик е също често срещан проблем. Офисът да влезе в Amazon, Walmart или Sam's и да направи поръчките, но акаунтът, от който ги прави, да бъде затворен, без да ги изпълнят. Дори понякога затварят тези акаунти с парите. Това бе и конкретният проблем, който имахме през последния месец. Съответно, поръчките се пускат втори или дори трети път, но през това време влизат нови поръчки. И ако процесът се забави, идва и следващия проблем. Клиентите от своя страна започват да питат къде е тяхната пратка и какво се случва с нея, което допълнително утежнява нещата, и ако пуснем поръчките бавно, има вероятност Amazon да върне парите на клиентите, те да ги получат и продуктите да пристигнат като подаръци от нас. А ако не ги пуснем, акаунтът загива. Какво точно се случи? 3 от хората, които последно започнаха работа,
всъщност изтеглиха късата клечка. Защото продуктите, които започнаха да продават в техните магазини, включително и в някои от моите, бяха предимно от доставчика Samscoop. И за съжаление, веригата започна да не изпълнява поръчките няколко дни след като вече сме ги пуснали и се очаква те да тръгнат към клиентите. Тя връщаше парите обратно към third party сервиса и ги спираше. Подчертавам, че въпреки проблемите, офисът, който обслужва поръчките, ги обслужи на по-висока цена от друга верига и за негова сметка. Всичко бе добре, но през това време, както вече обясних, се оказа, че част от клиентите получават стоката след като са получили парите от Amazon като подарък. Това е нормално, защото все пак минаха няколко седмици. Следователно започнах да получавам заплахи за това, че съм бил шефа и трябвало да платя неустойки, съответно за това, че рискувам магазините на своите клиенти. Доста кофти работа. А вие как мислите? Да спра ли канала до тук или да продължа да създавам съдържание? Напишете това в коментарите. Има ли тук хора, които ме подкрепят или са само такива, които са тук, за да вземат каквото могат от мен? Всъщност не държа никой да ме подкрепя. И дори да не напише никой, няма да се почувствам зле. Защото който трябва ме е оценил. И го виждам по хилядите последователи. Скоро станахме 14 000. Благодаря ви. Попадайки в тази ситуация, нямам друг избор и реших да ви споделя открито. Не се чувствам подкрепен и в крайна сметка, докато нещата работят, никой не ми се е обадил да каже благодаря. Но ако нещата не тръгнат, никой няма да пропусне да ме заплаши. От днес нататък услугата на сам е само за хора от чужбина, защото те не ме заплашват и не искат неустойки от мен. Това е в България. Помагаш и няма браво. Но ако някой нещо не е доволен, започват да валят заплахи. Дори получих заплаха, че Любомир Жечев щял да направи видео за мен. Няма проблеми. Ако някой смята, че трябва да сподели на Любомир Жечев за тази история, нека да го направи. Не е трудно да намери неговия номер или имейл адрес. Сега ще ви кажа какво ще направя с тези, които все пак искат да започнат да продават в Amazon, защото съм решил и помислил по този въпрос. Ако имат интерес, нека ми пишат на support@smpro.net и ако са разбрали посланието в това видео и са наясно, че има рискове, подготвям програма, в която да им обясня от А до Я лично как да се справят сами с този бизнес, но риска е за тях. Точно така, абсолютно сами. Ами, ако все пак някой иска да работи с сам. И за това съм помислил, в първия линк в това видео ще намерите неговият Upwork акаунт и можете да го потърсите там. Можете и на моят имейл да попитате за неговия скайп, но аз няма да бъда гарант във вашия разговор. Нека отново ви попитам, дали този канал ви харесва и да го изтрия ли? Защото ако той не е полезен, не смятам, че трябва да съществува още дълго. Коментирайте във видеото. Искам да ви призова да дарите пари, ако желаете, за сам. Защото искам да му помогна да закупи къща, искам да помогна да закупи къща и за неговото семейство, но в Индия къщите са по-скъпи, отколкото в България, доколкото съм наясно, така че искам да ви уведомя, че всеки, който има голямо сърце и иска да помогне на някой, знам, че много от хората в канала вече са използвали неговите услуги и по-голямата част, за щастие, са доволни, могат да дарят с сърчицето под видеята. Ако вие дарите дори $1, то несъмнено той ще пристигне при сам, без да взема нищо в замяна. Защото искам да помагам на хората. И въпреки, че съм му помагал много, виждам, че там условията са много зле и че той
има нужда от помощ. Не пропускайте да гледате и видеото, от което вече гледахте отказ ето тук на екрана. Благодаря ви.